Значи намерихме тази изоставена сграда и решихме да я проверим. Малцинсковата махала явно бяха минавали да тарашат. Да могат да вземат бакър, къде друго. Нямаше как и да не минем без някой друг артистичен експонат в стил улична наркомания, изобразен по стените на сградата. В един момент намерихме солидно количество червена течност, което ни наведе на мисълта, че или на някоя леля и кратко е изтървала подложката или Чичо Чавдар ловеца е стрелнал някого тук. Да, ама реално беше неква червена боя, където някой е цъпал. На един от погорните етажи ни се разкри и тази гледка. Пишете в коментарите, ако знаете, коя е тази сграда и къде се намира. Тея стълба тука се клатеше като зъбите на стар дядо, ама пак като млада булка на богат Чичо решихме да се качим да видим как е гледката горе. Яко, ама нататък ни чакаше нещо още по-яко. Решихме да влезем в това, което на пръв поглед приличаше на мазе, но реално беше много повече от това. Последвайте ме за част 2, където ще ви покажа какво открихме вътре.